Хората често ни питат какво трябва да стане, за да отпусне банката пари за ремонт над покупката за имота. Ето една специфика, ако ти трябват пари за ремонт. Мистичното КСС или количествено-стойностна сметка. Звучи сложно, звучи като проблем, но всъщност е една примерна разбивка на всяка дейност, която ще извършите във вашия ремонт. Заедно с цена, примерно гипсокартон, окабеляване, шпакловка, шлайфане, боя и така нататък. Този план се изготвя от служител на банката или независим кредитен консултант. Някои банки имат бланка, други нямат. При всички обаче минава вътрешна валидация в банката, така че ако си напомпал цените, няма да мине номера. Даже да е много прецизно, една от банките би го финансирала само на 70%, за да е сигурна, че ти също имаш самоучастие в ремонта. Освен като сума на квадратен метър, бюджета за ремонт се гледа и в контекста на стойността на целия имот. Неписано правило е, че стойността на ремонта не може да надхвърля 30% от стойността на целия кредит. Това значи, че ако купуваш имот за 700 евро на квадратен метър, ремонта на този имот не може да надхвърля 300 евро на квадрат. Ако искаш да получиш най-изгодната оферта за ипотечен кредит или просто имаш нужда от съвет, последвай ни.